Какво си се заготвил? Не ми даш един картоф да обеляз. Добре. Е, такъв мъж, виждаш ли, това е златен мъж. Между другото, наистина е така. Да ти кажа, е най-хубав от всичките мъже, а те не са мама. Знам, знам. О, кой се е разтропал така? Браво, найден. Харесвам. Злато е. А, Теди, да. Имаш ли 200 лева да ми ядеш назаем? Какви 200 лева? Чакай малко, 200... представи се какво има, за какво сете. Чакай малко, какво пак си надробил? Нищо бе, трябват ми 200 лева, аз ще ви ги върна. За какво? Ами... Да знаеме, ние не можете чакай, да ни кажем. Вашия приятел с нещо измислено, някаква вана, някаква рикша, удари ми колата, направи ми ни щети на вратата. И вана, аз искам каква? Парите да направя колата. Ние нямаме пари. Ваната диван. Оставя, вата потърди. Ваната диван не изчезна ли, бе, Коки? Виж го ти. А, ваната диван? Ти сутринта не крещеше, че ваната диван я няма, бе, Коки? Чакай малко, какво става? Става, пич. Ти ни лъжеш ли? Ти ни лъжеш и пари искаш от нас? Имах една идея, която... Каква идея имаш? Ние тук какви сме? Нямам време да си ли сме? Какви сме да ни правиш да ни въртиш? Колко твоите идеи не излизат пред усъна нас, разбираш твоите идеи? Какво чакай малко? Пари нямам, да знаеш. Значи минаваме по друг начин. Обаждам се на моите колеги и вече оттък натам той ще се оправя с тех. Слушай, Коко. Мен това не ме интересува. Ние не сме длъжни да ти оправяме бакиите. Престани вече, престани. Ще ви ги върна. Какво ще върнеш, враче, бе? Имаш да връщаш. Абе, право. Кога едно и също, бе, враче? Не знам колко имам. Аз не е в мене фон. Наистина... Да. Не знам колко имам. Колко за последен път да ти е, разбираш ли? Защото вече ми писна. Писна ми. Всеки път. Той ще каже, че е мой последен път, ама нали се сещаш какво ще бъде. И парите с лихва. Парите с лихва. Какво извинявайте? С кое извинявай? За кое? За кое по-точно? Аз да не мисля, че съм богата, не мисля, че имам пари. А, изчезвай. Да плащам да твоите глупости. Коки, тази вечер няма да спиш тук. Няма, айде. Съжалявам. Ама... След всичко, което надруби... А къде ще спа? Рикша имаш, айде. Да, имаш ти рикша. Ама топо... Ама тук е топо... 6,25. Е, как ти... Мале, много е нагъл, аз не мога да повярвам. Идва, който иска вътре да спя. Колкото го обичам, толкова в момента не мога да го понасям, честно ви казвам. И за какво са толкова гадни? Добре, че навънка не е чак толкова студено, пък и рикшата е горе-долу удобна. Боби, айде. Айде, ставай бързо се оправя. Просто вече нас си възмеш. Моля те, не. Това дайте кое-что просто сте да си почина. Моля. Боби, къде ще почиваш? Добре, за какво съм ти аз да дойда с тебе? Толкова ли чакам да там с твоите приятели, майте да заспане пистолът да ти изложи там да си. Срещу. И после пада ригата, него е старчока. Защо? Тук ги чакахме те билети. Добре, бе, съм само от избавлявай се на нищо против, разбираш. Просто не може да си почина. Разбери ни мене. Нищо, ни за ни помисли нямам нищо. Просто забавляй се. Измолен съм, мисля, много съм нужда с кучина. Хайде. Парички имаш ли си? Много. А? Ало, да. А, едно такси. Да, благодаря. А, Боби, много ми се искаше тя да си с мен. Много готин жена да си скарам. Знам да бъдам мълче за това. Нужда с кучина ли си? Сигурен ли си? А, толкова да. Миши си хвърта. Минявам. Ще вземаш ти екито там да изкачам. Чу? Ей, цилвам. Чао. Най-не кара спокойствие. Трябва малко почивка. Не мотря, че навсякъде. И без това всичко ме боли. Взимай. Ааа, къде е така, мяло се? Излизам. Ще има грешна нощ, майка. Не как се облякла. Благодаря. А и умната. Ей, как? Айде! Чао! Здравейте! Дани, тук ли? Трябва да говоря с него нещо. Дани! А, какво става, бе? Какво Дани, само едно нещо съм нашла да питам. Как е възможно да го правиш това? Как може да удариш свят човек, човек, който разпространява Божието Слово? Как може да го правиш това? Стела, чакайте. Осъзнай се, момиче. Моля ти се, осъзнай се. Плашиш ме много сериозно вече. Дани, ти си този, който... Осъзнай се, ти казвам. Ти си този, който трябва да се осъзнае. Ти тъиш страшна агресия в себе си. Стела, казвам ти го за трети път. Осъзнай се, момиче. Това не си ти. Сега е, Дани. Точно. Промили са ти мозъка вече. Не знам кое си. Ти искам си сестрата обратно, разбираш ли? Преди ме упрекваш заради това, което бях. Сега също ме упрекваш.
Слушай, Миличка, ние... Стело, съзнай се, бе! Това не си ти, бе! Не знам какво се случва с тебе! Свали ги тия дрехи, разкарай се там, защото не знам какво ще направя, разбираш? Аз направих едно добро дело със себе си, ти трябва да направиш същото. Слушай, проверихме... Стела, върни се, обратно ти казвам! Не знам къде си, обаче си сестрата, разбираш ли? Чуваш ли ме, какво ти казвам? Какво да се срам, бе? Това не е сестра, ми иска сестрата обратно, бе, разбираш ли, бе? Сега, бе, сега, бе, чакай, нормално, бе, това, бе. Нормално, че говорите, Стела. Манипулира. До кога ще тъщите, бе, пак ще скандали, бе? Искам да си почивам, разбрахте ли, искам да спя. Искам тишина, малко спокойствие, имам нужда от почивка. Ако ще пиете, се пиете, ако ще се пишете, стайте. Искам тишина, спокойствие, ясно ли ти е? Почивка! Това! Умръзна ли, бе? Хора, тяло е не. Върна ли? Ще намериме София, колко да ни е голям. Знаеш, че ще намериме. Ще намериме, не сега да усвиш. Спокойно. Да, не мога да удържа, ти видях. Окей, не се обвиняй, ще намериме. Обещавам. Не мога да се обвинявам, какъв съм брат, за нищо не ставаме, батко, тук дойде, бе. Сериозно, защото ги манипулират яко там, знам. Ти видях какви очи, как се изцъп... Ти тъпанара съм, братко, да ми дойде на крака, бе, човек. Добре, ще намериме пак, не дай да се обвиняваш. Трябва да е фана тук, да я вържа с верига, да я вържа. Ще намериме. Обещавам се, че ще намериме. Ти изгърбяха бушоните, бе. Да, ми изгърмаха, бе. Ай, стига малко. Какво стига? То ми писна. Но мога ли, ако е, все кой ще повече, ще само просто ти скандали тук и детски работи занимавам. Не, не се доса, бе. Кой ще плати нервите? За всяко нещо така, ако се досаш, 10 човека сме в тая къща. Но не се доса. Малко. Де така. И то сколко знаеш какво направи, бе. Той взел ваната диван. Никой не е откраднал. И пак за него и те шашме да прави пари, не го знам какво, обаче то спа така са на хендрил. Тресна едно такси, че шофьор идва тук, искаше 200 лева, едва сме събрали. Пари с тези да му дадем да се оправи. Обаче го оставихме навънка за наказание. Значи, ако не обича, като си ще да го чиста. Това трябва да направим да го търпаме. Не каза като смаш, защото опазил Господ. Такива синове да има. Какво ще пиеш, бе? Не такова, че не помня такова на самия мускул, те са всичко на боли, направо така. Е, що те боли, ако ще трябва да момче? Тук някой ден само зор-зор ми дава, момче направо да се сипа. Какво зор? Но хубава работа с секса ми, не се опъкна, но... Колела, молела, топорините, срещи с нените приятели, не може спочинето е. Оттам навръщане до София пак с колела, занка ма боли, тук ти се дава колела. Ама, Бобка, ти този път голям зала, сега да отиде някакви партията, мартите, врат. Е, ти какво правиш тук? Ти докато спиш витаминчето, някой ще глътне твоето аналгинче. Не дей така, молец. Много човек ти нужда почивка. Ама за колко си 20 годишна приятелка по-малка от тебе? 20 години по-голяма, по-малка. Не дей така. Сега трябва да удържиш на напара. Може ли няма изложи тук? Толкова ли съм стара вече? Ами няма, стегни са малко. Годините си летят факт. Но сега съм сами колко много време минало. Трябва да ни почивка. И сега удрей го той на екс, гълтай го и се обличи и отивай на партито. Стига бой, молец са. На 39-40 годишен мъж, моля да кажеш, че се стара да тъболи. При 5 години какъв беше, всяка стана. Е така. Няма да позволя Боби да наизлава тук като мъже. Кой е тръгнал да е мрънка? Има още много хляб в него и салам. Що си тук? Ела. Леко, леко, леко. Какво става? Защо си тук? Еми, защото ме изгониха днеска. Как така сте изгонили? Еми, защото направих тази рикша, то сигурно ти е познато. Това е ваната диван от банята.
И сложих едно пале, направих там. Ама за какво ти е било? Ами защото в парка исках да изкарам някой лев, да мога да си платя сметките. И просто го направих като рикша, която аз задърпам и хората да ми плащат. Обаче едно дете беше застанало на средата на пътя и аз да му се скарам, че ми пречи, защото не мога да мина. То това е широко, виждаш го. И тя тръгнала рикшата и ударила едно такси. И човека ми иска 200 лева. Аз нямам 200 лева и трябваше да ги искам от съквартирантите. Те ги дадаха, обаче ми се разсърдиха много, че пак съм им искал пари. Стига, спокойно. И ми изгониха. Ама те си прави, аз не, хора... стига, не се обвинявай. Виж, това е много хубаво, между другото. Как си го измислил? Виж. Е, това е много, много лесно. Оригинално е. Виж? С едни специални гуми направих някои кукички, някои виж, заварки, някои по такива неща и то си стана. Я да пробвам. Е, това много удобно. Удобно ли ти? Да, много е готино, виж. Чакай да ти завия тога. Ама ти тук ще замръзнеш. Няма, ще остана при теб. Ела, сядай. Сериозно? Да. Как ще остава сам? Сладкият ми глупчо. Как изобщо му штуква такива идеи? Много е различен от всички и затова го обичам. Извинете. Виж ли? Ужас, да. Видя ли извинете. Да. Здравейте. Борислав Милчев търси. Тук ли живее? Борислав Милчев? Да. Ами, тук живее отгоре на първия етаж. А вие? Защо го търсите? Аз по личен въпрос го търся. Тук във входа, нали? Да, да. Тук веднага в дясно във входа. Благодаря ви. Моля. Това пък това беше. Да търси Боби помощите. Само да не е някоя бивша, че аз я направо ще поводея. Добър вечер. Добър вечер. Борислав Милчев търся. Бобката? Да. И сега излезе преди малко. Нещо да предам? Да. Дайте му тази визитка, моля, и му предайте, че сестра му го е търсила. Сестра му? Да. Лека вечер. Лека. Една жена се представя за сестрата. Ей, отдейте ни, какво правите тука? Значи, ето кой е замал бана. Клементина, какво е това, бе? Да ме ти дава се под най. Аз съм приятелката на Борислав. Той в момента е възпрепятстван и не може да занимава с...